на птиците. Дами и господа, за мен е чест да имам възможност да говоря на този, може би, най-висок национален форум на земеделците. Благодаря на организаторите за тази възможност и на Българската ветроенергийна асоциация, която ми даде възможност да се обърна към земеделския сектор тук, като една от всъщност най-важната част от българската икономика, гръбнака на българската икономика, която е създадена с вашия упорит труд. И всеотдаен, защото всички виждаме трудностите, пред които сте изправени. Само секунда. Къде е копчето за смяна на... извинявам се. Да. Ще се опитам да бъда кратък. Това ли? Добре. Въпреки ширещите се общо взето дезинформация в нашето общество, че България е едва ли не затрупана от вятърни генератори, истината е доста по-прозаична. Имаме около 320 ветрогенератори, построени преди около 20 на години, които произвеждат в момента около 5% от комплексната електроенергия в страната на обща мощ и с обща мощност малко над 700 мегавата. За сравнение, само ще ви кажа, че всъщност, да кажем с Гърция, която е една съседна държава с горе-долу сходна икономика и площ, има инсталирани 7 пъти повече ветроенергийни съоръжения, 7 пъти по-голяма мощност. Има над 2000 ветрогенератори, които работят и произвеждат над 4600 мегавата електроенергия от вятъра. Както виждате, това за постигането всъщност на реалните цели, които нашата държава си е поставила, за постигане на инсталирана мощност и неутрална икономика, заложените цели изискват всъщност да достигнем до над 11 гигавата фотоволтаични централи и над 5 гигавата ветроенергийни мощности. Като допълнително 3 гигавата се планират в морето, които в момента не ни касаят. Но за да постигнем това, всъщност ние трябва, виждате колко много да удвоим и утроим нашата инсталирана мощност. Къде това може да стане? Това може да стане само в регионите, където всъщност съществува такъв потенциал, където вятъра е над средната норма. Това е обозначено с червен цвят на тази карта. Именно поради тези причини в тези области на България и в момента са концентрирани изградените вече вятърни паркове и всъщност те не са толкова много, както вече казаха, са 320 ветрогенератори, основно в областите Добрич и Бургас, като в останалата част на страната има единични съоръжения, които не могат да бъдат разглеждани на практика като съществена част от производството на електроенергия към момента. Кога това се е случило? Исторически, първата турбина в България, вятърна турбина, е изградена 2004 година. Това е истината. От тогава до ден днешен имаме на практика 20 годишен опит. Ние можем да си направим поуките, да си извлечем за нас изводите от този период. Те са много очевидни. През 2010 година имаме голям бум, след това имаме на практика голямо спадане и през 2013 година на практика замира този сектор от нашата икономика. И от тогава до ден днешен на практика няма изграден нито един съществено голям проект в вятърната енергетика. Защо сега има отново ренесанс? Какво налага това? Защо е тази необходимост от ускорено внедряване на вятърни електроцентрали? Причината е преди всичко, както във всичко друго, икономическа. Развитието на технологията за производство на електроенергия от вятъра позволява без суровина да бъде произведена електроенергия с много ниска себестойност. Това я прави конкурентна на международните пазари. От друга страна, нашето население, както разбрахме от предходно говорящите, нараства с около 200 хиляди на ден на планетата. Това предпоставя въпроса за необходимост от електроенергия. Всички имаме телефони, таблети, електроуреди.
тяхното прилагане да не говорим за електромобили, то нараства с прогресия, т.е. не лавинообразно, а прогресивно, с големи темпове. Трябва ни електроенергия. Алтернативите са известни и една от тях в мащабите на Европа вече е осъзнато, че справянето с тези климатични промени и балансирането на енергийния микс може да бъде постигнат с вятърните мощности. Кое е основното предимство на тази технология от гледна точка на земеделието и нашата околна среда? Това е площната ефективност. По отношение на площта, параметрите, които производството на електроенергия от вятъра постига, са несравними с останалите технологии. Какво означава това? В момента 320 вятърни генератора заемат около 2000 декара реална площ, което е 0,004% от земеделските площи в България. Всъщност, кое гарантира на нас хората безопасността и устойчивостта на развитието, свързано с земеделската практика и възобновяемата енергия от вятъра? Това е процедурата по ОВОС. Ние в България често казваме, закона е дупка в полето, врата в полето и такива банални изрази. На практика България има синхронизирано законодателство с европейските държави по отношение на процедурата по оценка на въздействието върху околната среда. Допълнително към това, основните финансиращи банки, които са изключително сериозни в това направление, поставят равни условия пред държавите членки, включително и България, за финансиране на такива проекти. И моята роля и често пъти изследвания са съществена част. Освен това, чест въпрос е обсъждането на хумусния слой. При изкупните дейности хумусния слой се депонира и ако има удобни терени за рехабилитация, за възстановяване, той се използва в територията или в района на изграждане на проекта. Ако такива територии, където могат да усвоят хумусния слой, липсват, хумусния слой се депозира за дългосрочно съхранение в специални депа, обособени и гарантирани от закона и от специална наредба за съхранение на хумуса, за опазване на хумуса на България. Всъщност тук най-интересната тема и моята презентация беше базирана на много слайдове в това направление, но ние имаме много ограничено време, а и обяда, както знаем, е съществено важен. Ние имаме данни от над 20 години систематичен мониторинг в област с 114 действащи към момента ветрогенератори. Всички изследвания, за да не бъда дългословен и обилен в факти, всички изследвания, наблюдения показват, че флуктуациите в численостите на видовете, броя видове, тяхните числености, птици, не кореспондират, не корелират, не са свързани с периода на изграждане и преди изграждане на вятърните паркове. Няма такива данни за това. Като съществени въздействия, ние оценяме естествените местообитания, а земеделските земи, които тук са показани отдолу, имат най-ниска степен на въздействие, особено тези земеделски земи, които наричаме или са класифицирани като неполивни земеделски полета. Такива неполивни земеделски земи, това е категория, която просто използвам на готово, са 25% от територията на България. Тоест това са териториите, които сме установили с най-ниско индекс на биологично разнообразие, с най-ниска степен на въздействие от вятърните генератори. Никой не твърди, че няма въздействие. То в рамките на популациите ние сме го оценили, но то е най-ниско именно в тези земи. Така че като възможности те предоставят всъщност най-добри възможности за развитие на вятърната енергетика в България. Често срещана тема и дискусии по повод на пчелите. Пчеларството е един допълнителен доход на земеделските стопани и освен преки ползи чрез добива и продажбата на мед, той осигурява опрашването, задължителната база за увеличаване на добивите в земеделските земи. И според данните, които официално регистъра на пчелните на пчелните производители, на пчеларите в България дава, показва, че най-голям процент, над 4000
пчелина от 20 000, от 26 са разположени точно в областите с най-висок брой вятърни генератори към момента. Отделно аз като изследовател и професор в Българска академия на науките по екология и опазване на екосистемите, следящ литературата и научните данни, мога да кажа, че няма научно изследване, което да показва потенциално и негативно въздействие върху пчелите от вятърните генератори. Такова в научната литература няма. Защо е удобна вятърната енергия и защо говорим за една безопасност? Защото, както отбелязах, тя няма суровина. Отсъствието на суровина я прави сигурност. Защо? Защото независимо от доставките, всеки, който зарежда автомобила си, знае, че трябва да отиде до бензиностанцията. Ако произвеждаме електроенергията си там, където живеем, нямаме нужда от тази суровина. В този смисъл тя е сигурна, безопасност, създава безопасност и независимост. В същото време населението на планета все повече разбира от всички тези модели колко е важно да забавим климатичните промени или поне да имаме възможност да се адаптираме към тях. Те да не стават толкова рязко. И това е един от ефективните инструменти за постигане на тези цели. Какви са възможностите за земеделците в сътрудничество с компаниите, които развиват и използват съоръжения за производство на електроенергия от вятъра? Това са преди всичко самите програми, бизнес програми на тези проекти. В тях задължително има включена част, която разглежда социалната програма на този проект. Тя включва субсидии за общината и преки плащания, разбира се, на собствениците на земя, където това се изгражда. Отделно от тези преки приходи, които са заложени в бизнес програмата на инвестицията на банката, съществуват възможности за възстановяване на биологичното разнообразие, за възстановяване, защото вие като земеделци знаете къде живеят птиците и животните. Те не живеят в монокултурата, те живеят в екологията, се нарича екотон, зоната между полето и естествено гората, там където има срещане на тези две места, там все още има биологично разнообразие и то може да бъде възстановено и увеличено. В такива проекти се занимава програма LIFE на Европейската общност и може да добиете финансиране за вашите общности, като формирате всякакви организации, НПО организации или общински кандидатствания. Значи, другото, което тези проекти биха могли да ви осигурят, е дългосрочни договори за поливно земеделие на по-ниска и рентабилна цена, ако сключите такива договори. И в заключение, разбира се надявам, че за тези 10 минути, което е изключително малко време и за съжаление точно преди обяда и трудно да бъдем концентрирани, аз се надявам, че съм ви дал достатъчно идеи и за размисъл, и за предложения, за обсъждане, за възможности, които набелязах. И да кажа, че както и земеделието, така и възобновяемите източници са един добър пример как може природата със своите неизчерпаеми източници да бъде използвана и в същото време запазена за нас да живеем в средата, в която искаме и да я предадем на нашите поколения. Това е изключително важно да поставим. Ние трябва сега да действаме в тази посока. Благодаря за внимание. Благодаря. Давайте с въпросите, защото обяда чака.